Днес, както сте разбрали, ще говорим защо Сениха затваря детската къща в село Неофит Рилски. Ще ви разкажа кога започна детската къща, как започна, защо я създадох и в последствие как... Именно Пейо ще кажем защо е създадена. Точно така. И накрая и в последствие ще ви разкажа и за бизнес модел на детската къща, финансовата част и накрая защо се е стигнало до там да затворим детската къща. Да не съм емоционална в това видео, защото вече достатъчно поревах за това, че вече затваряме детската къща. Почвам от най-началото. Кога и защо създадох детската къща? Добре, снимаме навън и тук чувам всякакви звуци, но няма проблем. Мухи кацат, там има комари и обари го ядат вече комарите. Искаш ли да се облечеш, мамо? Да не те ядат комари. Айде, обличай се да не те ядат комари. Не. Добре. Хубаво. Добре. Цялата идея тръгна от там, че първо, аз от малка имам една утопична мечта и тя е да създам детска градина. Второ, след като се роди Илбари, с баща му много сме говорили на тема неговото образование и стигнахме до заключението, че Илбарис няма да ходи в държавна детска градина, в стандартно училище и ще търсим алтернативни форми на образование за него, защото аз съм имала стажове в държавни детски градини, правила съм си дипломната работа в държавни детски градини и знам каква е ситуацията там и това, което се случва там, не ми харесва. Това е една друга тема относно държавните детски градини, за която можем да си говорим по-дълго и на широко. Ако ви е интересно, пишете долу в коментарите, ще направя отделно видео защо държавните детски градини не са подходящи за нашите деца и как ограничават свободата, креативността, творчеството, дори до някаква степен развитието на децата. Но това е друга тема. Да. Връщаме се назад към моята мечта. Връщаме се назад към това, че говорейки го това, Илбарис на колко беше, мамо? Да. Илбарис беше на около 3 години вече и предстоеше да вземем решение дали Илбарис ще ходи на някоя детска градина във Варна частна или ще измислим нещо ние. Може би някои от вас знаят, други от вас не знаят, понеже аз съм се занимавала с деца и това съм и завършила. И първият отговор беше ние да си измислим нещо, а сега правим точно обратното. Да ходим в някоя частна детска градина във Варна. Точно така. Второто нещо. И понеже аз бях купила една къща, която тук в село Неофит Рилски с инвестиционна цел и тази къща беше точно близо до нашата къща, с ето този двор, всъщност там, откъдето снимам в момента. И решихме това място да го направим на детска градина, детска къща. Детска къща тип детска градина, където има образователни елементи за децата. Децата имат престой целодневен, тук си спят, тук се хранят и така нататък. Ремонтирахме къщата и в продължение на 3-4 месеца аз търсих учителка, която да я наема и да започне дейността на детската къща. Като аз имах опит с деца, но нямах опит с деца в това направление. Как да се изготвят програми, какво точно се прави в детската градина. Имах бегла представа, но пък нямах опит в тази сфера и исках да наема учителка, която е работила и има опит с алтернативни форми на образованието. Валдорф, Монтесори, Реджо Емилио. Смятам, че са доста адекватни за децата за децата в възрастта между 2-6 години. И по стечение на обстоятелствата попаднах на една прекрасна учителка,
с която до ден днешен поддържаме връзка. Много добър и стойностен човек, Зодия Скорпион като мен, между другото. Преси, поздрави, ако гледаш това видео, много те обичам. Преси, с която станахме много близки. Да срещнахме се ние с Преси. Тя каза, аз съм работила по метода Монтесори и всичко, което това, което можем да направим е в началото да зададем основата, която е да подредим да подредим работната стая по метода Монтесори, да купим такива материали и вече допълнително ти, ако имаш този случай, аз ако имам някакви виждания за нещата, как да се случат с децата, да работим комбинативно, не само да ползваме Монтесори метода. Купихме масички, столчета, рафчета, мукет, килим. Добре, само да стигна до номер 2. Добре, изчакай само да довърша. Обзаведохме цялата къща. И детската къща започна да функционира само с Илбарис. Последствие дойдоха 3-4 деца, последствие дойдоха още деца, които живеят в селото и някакси нещата започнаха да се случват. Основният фокус беше това децата да се научат да бъдат самостоятелни, да имат независимост, да им даваме възможността и свободата да бъдат креативни, инициативни, творчески настроени, да опитват да пробват различни неща, а не някой да ги кара на сила да правят нещо. Другото ключово беше децата да са навън на природа възможно най-дълго време. И си изготвихме също и програма, по която се водихме. Програма, която включваше сезоните. Да, точно така. Сезоните, например. Много наблявахме на българска тематика, чествахме всички български празници. Веднъж в седмицата излизахме на разходка извън детската къща. Номер 2 каква тема? Веднъж в седмицата... Номер 2 каква тема? Аз не съм приключила с тая тема още. Номер 2 каква тема? Няма номер 2, аз не съм измисля. Ако искаш, ти номер 2 измисли. Веднъж в седмицата идваше музикален педагог, прекрасната Ева, с която до ден днешен си поддържаме връзка и тя е една от най-добрите педагози, които познавам, заедно с Преси. Веднъж в седмицата имаше урок по музика, веднъж в седмицата, както казах, имаше кулинарен час, арт-работилнички имахме, излизаха навън на разходка и разполагаха с този огромен двор, с батути, люлки, катерушки, все неща, които подпомагат двигателното развитие на децата. Нещата вървяха много добре, докато не настъпи един кризисен момент. И този кризисен момент беше, че Преси реши да напусне. Причината не беше защото не й харесва или че имаме някакви разногласия. Напротив, ние с нея много добре се сработихме. Казусите бяха по-различни, по-други и те бяха на първо четене финансови. На другите места, особено в държавните училища или в държавните детски градини, условията за учителите бяха много по-добри. На първо място, стандартно, аз можех да й предложа 22 дни отпуска, докато в държавните училища и детски градини отпуската е 48 дни, плюс допълнително имаш право, ако имаш повече деца, ако си част от някаква делегация на учителите, също така и могат да ти се съберат около 60 дни годишна отпуска. Нещо, което аз не можех да й предложа. Учителите им дават допълнителни бонуси, награждават ги финансово, примерно за 24 май получават бонуси, за разни други празници също така, получават допълнителен бонус за натрупан стаж. Все привилегии, които частен бизнес не можех да я предложа, за съжаление. И естествено трябваше да се разделим с нея, за съжаление. Мислих го по всякакъв начин, обаче самите условия, които предлагаше държавата, бяха непосилни аз като бизнес да ги покривам. Решихме да се разделим. То не, че решихме ние, тя Преси реши да си тръгне, което
напълно я разбирам, защото в крайна сметка да, на нея много й харесваше тук работното й място. Това, което беше ми казал, че това е най-хубавото работно място, на което е работила. Обаче има много други неща. Тя е жена с дете, с семейство и естествено винаги ще гледа да работи на място, където има по-добри условия за нея. И напълно я разбирам в това отношение. Преди си тръгна, след което тя предложи една учителка, която нямаше опит и беше далечно това, което правим ние с тази алтернативна форма на обучение, образование и възпитание. Само тук да кажа, бяхме събрали, може би имаше около 7-8 деца по едно време. Това ни е бил тавана от деца, които сме имали. С другата учителка беше трудно да се сработим като цяло, защото тя не разбираше същината и материята на това, което правим. И отделно избягваше това да ходи на обучения, които аз бях склонна и съгласна да ги поема като финанси. И другото, което е нещо, което го считам като моя грешка, е, че работните и часове идваха в повече, защото точно в този етап ние търсихме и втора учителка, която не можехме да намерим, просто не можехме да намерим. Отварям една скоба, голяма пречка беше и това, че мястото се намира извън Варна и е необходимо хората да пътуват. И обаче изчакай само да си довърша. И на хората им не искат да пътуват толкова време, въпреки че ние покривахме пътя чисто финансово, идваше им в повече цялото това разкарване от Варна до Неофит Рилски. Имаме един доказан с тази учителка, че тя беше, разбира се, предварително доказана, но днес за утре отсъстваше, което по принцип е нормално се случва на едно работно място, ако децата й се разболят примерно. И при нея често се случваше децата да се разболяват и от днес за утре тя да каже, че няма да идва, което ме постави в ситуация, аз сутринта да се събудя, да оправя моето дете и да замествам учителката в детската къща, което съм го правила. Обаче тогава, когато аз имам мои пътувания, планувания, имаше един период, който често пътува до София по здравословни причини и веднъж беше наложило да се отменя часа, който съм запазил преди 2 месеца, за да отида точно на този лекар. Някакси нещата не сработваха по този начин. Докато тази учителка каза в един момент, че и тя ще си тръгва, защото усеща голяма отговорност и че често отсъства и това, че самия подход и метод на нея доста е далечен. И това се случи доста бързо. И междувременно в същото време, това го планувах от преди доста време, но тогава реших да преместя къщите. Първо на новото място имаше повече място, беше по-широко, по-обширно, имаше отделна стая за по-големите деца. Отделно беше на един етаж и нямаше да има нужда учителките да се разкарват постоянно нагоре, надолу, да внимават с децата при смяна на памперси. Двете неща съвпаднаха. Напускането на учителката, както и преместването на къщата, двете неща съвпаднаха. И някои родители бяха недоволни от натрупаните неща, които се случиха, който е разбираемо до някакъв. Имаше много други разбирателства между мен и част от родителите, за които няма да навлизам в дълбочина. Искам да кажа, че аз съм имала и преди бизнес и знам колко е трудно, каква голяма отговорност е, как ако служителите не се справят в бизнеса, е отговорен самия собственик, самия предприемач, който е създал бизнеса, как предприемача покрива, обира луфтовете, как самия предприемач, ако се налага, заема ролята и на служителя, заема ролята и на търговеца, заема ролята на човек, който почиства, поддържа чистотата, хигиената на самото място, помещението на бизнеса. Всичко това ми е ясно. Когато един човек започва някакъв бизнес, първите 2-3 години трябва да вложи страшно много, без да получава нещо в замяна. И това ми е напълно наясно и много добре го разбирам. Моята грешка, която отчитам, е, че аз не обръщах толкова много внимание на парите и на финансите, защото някакси за мен това беше първо една сбъдната мечта.
нещата, които правихме тук, за мен имаха страшно много смисъл за децата и не мислех, че заради едни пари, едни финанси това нещо може да се прекрати. Но то така стана. Точно в този период, в който двете неща се застъпиха и имахме някакви разногласия с родителите, аз просто бях на предела на силите си, чисто физически, психически и всякак. Бях на предела на силите си и казах на родителите, че ако искат, могат някой от тях или всички заедно да поемат целият ангажимент към къщата. Аз ще им предоставя всичко. Дадох им приходи, разходи, да си ги погледнат и ако решат, те да си го продължат. А междувременно, до края на август месец, аз ще остана в детската къща. Детската къща ще продължава да работи до края на август месец. Та не на последно място, как стояха нещата чисто от финансова гледна точка. Имаше периоди, в които детската къща си покриваше напълно разходите, т.е. за заплати, за градинар, ток, материали за децата. Да, само секунда. Но имаше периоди, в които детската къща не можеше да покрива тези разходи и за целта помагаше таткото на Елбарис, подпомагаше финансово нещата да продължават да се случват с детската къща, като ние не плащахме такса за детската къща, а влагахме допълнителни пари, ако се налага, и също така моят труд. Ако стигнем до главната, основната причина защо затварят детската къща, на първо място, основната причина е финансова. Не успях така да ги наглася нещата, че детската къща да изкарва достатъчно пари, че да е устойчива във времето. Моето време и моята енергия, която влагах там, компенсираха много финанси. Това е на първо място. И на второ място, че нямам емоционалния и психическия ресурс на този етап да го продължа това нещо. Поради едни или други обстоятелства, които са свързани и с селото, и с хората в селото. Но предпочитам тези неща някакси да си ги оставя за мен. Взех ли си уроците от цялото това приключение? Взех си уроците от цялото това приключение. Научих ли много нови неща относно бизнеса, относно децата, относно отглеждането и възпитанието на децата в група, относно как се организира детска градина? Да, научих. Айде вече да съм аз. Да, изчакай само. Провалих ли се в това мое начинание? Да, провалих се и си го признавам. Хората понякога се провалят, мама. Бих ли искала да го продължа на друго място, с други хора, по друга форма, детската къща? Да, бих искала, но не на този етап от живота ми. Получих ли подкрепа от хората и общността в селото? Няма да го коментирам. Това е като цяло. Аз си го преживях, наревах се, излях си душата последните няколко дни и много се радвам, че сега няма да плача, няма да рева, но наистина това за мен си беше лична кауза и мисия. Изключително съм благодарна за това, че животът ме срещна с такива прекрасни хора, визирам учителките, с Тони, с Ева, с Преси, с Ади и изключително се радвам, че има хора, които наистина ценят това да подхождат с грижа, любов, внимание към децата ни, защото те са нашето бъдеще и ако ние не положим основите още от много малки, ако не им осигурим подходяща среда и не им дадем свободата да се учат и да се развиват, тогава те ще се превърнат във възрастни. Ако можем още от малки на децата да им дадем основа, това би било чудесно и прекрасно. Сега в момента в живота ми предстоят нови неща, нови приключения.
Записвам Илбарис в детска градина във Варна. Скоро ще се преместим от тук. Ще пътуваме за известно време до София. Ще ви разказвам и малко повече защо толкова често пътувам до София, какво правя сега, с какво се занимавам и много куп други неща. Следете ми канала, абонирайте се, може да ме последвате и в Instagram, в TikTok качвам активно видеа. Така че ще се видим, когато се видим. Това беше историята на Сениха. Защо Сениха реши да затвори детската къща. И за Сениха това беше един изключителен опит и за Сениха това беше нейното второ детенце, което си го отглеждаше много дълго, в продължение на 2 години го отглеждаше. Сениха е изключително щастлива, че може да сподели такъв опит с вас. И Сениха е изключително щастлива, че може да застане пред вас и да каже: да, това беше неуспешен опит, но пък опит, който донесе много осъзнатост. Айде, чао, сега ще снимаме видеа с Илбарис. Айде, идвай сега. Номер 2. Започваме с Илбарис. Да. Самолета да мине.